Didn't even get to cross. И коса хора, тука сме са... Ай, кой сте, бе? Сисо и... Нико. Че. Тоест, Павел Цекиха, брат. Тоест, и Джими и Краче 58. Имат много имена. Много са. И така, сега, вой, какво направих? Много съм личност. И така, сега ви покажем новости. Това е в друг сервера, днеска ще има IP-то отдолу, тъй като доста хора живахте. Миналия път не го оставих, защото координатите им се виждаха, ама ние се преместихме в No Home. Този път координати няма да видите. И сега да видите. Значи, ето го хома. Това тук е такова. Тук е такова. Тук е марихуана, тук е кокаин, тук е някакви метамфетамини работи, enchanting table. Тук има тайността, не бе покая. Тук някакви честове и е тук спаунер, който е на скелети, троен. Даже в момента има май работи вътре, че. Да, има някакви тъпи работи. Сега... Какво ще правим? Никой убира фермата! Продавай, бе, да имаш пари. Да, я продавай. Сега така. Да ви покажем втория си хоум. Тъй като този хоум е само за фирми, за такива работи. Отиваме в другия хоум. Ето го и него. Хоумфулка. Тук имаме така малко сетчета. Това от PvP малко. Малко така от PvP. Ние събрахме малко така айтеми малко. Малко така мечове, малко... Абе, малко айтеми, бе. Да, тук малко айтеми. Къде са голденките? О, един такова голденки. Тук има почники, между другото, аз няма купувам. И сега, вероятно, ще ходим на PvP. Аз ще ходя PvP, има ли? Никой, ти ще дойш? Има да. Дойш на PvP? Не, сигурно. Няма никой скочил навънка диаманта, например. Ама има ли диамант сега? Има тук още. И сега ще ви покажем тук какво е яко PvP. Направо. Не, Да, хакери се въртат тук наляво, дясно. Не, има доста хакери, ама иначе е яко. Смисъл, скачат с прот четвърки, пак ние скачаме с прот тройки. Ако скочи диаманта някакъв. Обираме сето. Също така ще взема една легендарка. Аш кой? Също така, вижте. Обитак. Какво ме хитваш, бе? Имам... имам също така ранг чемпион, който е намален от $10 на 5. И аз го купих. И съм също така рендър бос. Ранковите, дето се купуват в сървъра с пари, дето ранка пътя са ето тук. Първият е Дръги, който по принцип го имате, има тикет нуб. След това е Радикт, който струва $5000. След това е 5000 лева в играта, имам пред. След това 15 000 Кук, след това Муле 50 000, Дистрибутор 100 000, 500 000 Чемист, 1 милион Underboss, 5 милиона Дреквард и 20 милиона Дрък Легенд. Аз съм Underboss и в момента имам 1 милион и 600. Има фармене, което е легит. По принцип, ама... Мистер Крипа, това хакера. Аре, снимай го. Ама не мислям да го таковаме. Не мислям да го покажем още фарменето, защото ще ви е много лесно за вас. По-добре от начало се стартнете така, а пък ние от начало стартнахме така. Ого, още скочиха два репи. Обяснявам се много, никога да. Познам. Така, ще вземем 4 спитки. Аз скачвам, бе. Ще вземем... Аз ще взема на рекен двойка. И още малко изтък хитки. Аз съм из 2 лега между другото. Тъй като имам 1 милион и мога да се позволя да си купувам полшанки. Ела тука. Имаш ли пари, никой ти дам, ако нямаш? Аз имам. Не, защото... тази спитка ще изпия, аз съм... Не, няма да изпия. Ту бя, той се спи 3, бе. Добре, чува ти ли пътпътък в момента или на мен се бъга? Так си покупя. Добре, мръднах телефона и спря човек, не знам какво става. Сега пиям. Ти си подпадък. Не знам. Нико, ти легендарка имаш ли тебе, или?
Някакви Добре, шарки. защото има хакер, човек. Ама аз го убих. Да, ама все пак. Така. Тук ли са айтемите? Вземи ги. Не мога. Аз не ги виждам. Икс, Джими. Някакъв съпортна до мен. Тъпо. Убийте го! Пукайте го! Опукайте го! Опукайте го! Добре. Лек голенки. Аз 30 минути не мога да взема. Да, какъв Това са протройки. Ей, пак протройки. Не. Това е стартер сет, бе. Протройки са, бе. Вай. Късти. Той бати хака, брато. Вай. Той не мога го бия. Той има протекшн. Аз седя и го удрям, пък той има протекшн. Ето отгоре. Ева така. Лидерките, значи, като влезете в сервера, само да ви предвидя, че повечето лидер сетове, хората с лидер сетове, са хора с скилара и ще убият, ако сте диамантен, защото там се въртят около вас. Това кой иска да се бие, той има протекшн. Крипър пак скочи. Мистер Крипър, човек. Леле! Той те направи ти щастлив. Аз го убивам го. Много съм сърца. Скачам си, взема айтемите. Те си тука. Той бяга, човек. Какъв то спида, маняк? Ала тук е подкрил. Да, човек, да. Ето вижте хакера. Няма спид, знаеш фърчи. Ето. Некъв ми за айтемите, некъв кожа. Леле, тук е. Връщам се назад да го спукам отбой. Аз ще го убия с ръка. 25. Да знаете, че тук телепорта е... Тук телепорта е директен. В смисъл... Веднага ви портва след като се портнете до някой, примерно, или като напишете home, веднага ви портва, ма трябва да сте извън комбат. Вой, това ти ли си тука? Да, взех си айтемите. Взимай и бягай. Зад тебе! Fucking shit! Тъпия хакер, човек! То не мре, бе! И виж, пак се пусна с тъпия спид, че ти е бе майката, ще е ба. Ма не хвърляй дебъвки, бе! Педерас нещастен. Има някаква друга човек, ето да, там спид 5 ли беше? Какъв спид 5? Той е килаура, той ми вика спид 5. Кокаина. Да, също. Ами дайте ми малко кокаина. Я ще си взема малко. Не, аз ще до сега до хома ще си взема кокаин, човек, защо ме бе? Добре, но че съм се взема аз някакъв път камер, защото съм с... други. Той си носи кокаин, а? Да. Те си носи по инстак, човек. Некой тръгна да бяга. Very strong, is give you fast mine speed. Айде, сега. Лодка! Не. Хакера ли? Да, хакера! Уби го, ба! Уху! Знаеш такъв меч, то? Човек, това е много голяма простия, аз съм мисълнес. Той купи кокаина, човек е мазен идиот, аз така. Сега екрана ми се върти на 360 градуса, не знам какво става. Ама да, обаче... Аз тук не мога да игра, бе. Отказвам се. Тук има някакви диамантени, тук някакви... Ме то хубаво, че има, ама... Аз нищо не мога да направя, брат. Умря ли? Чакай малко. Това е мистер Крипа. Не е мистер Крипа, някакъв друг бот. Аз го убивам. Ела тук зайте ми, бързо има много. Знам, аз бех кожен сет. Представяш си. Тройки са. Идвай бързо, аз ги паза. Че ми се... един тъп инвентар, стрелки! Че ми се върти екрана, човек. И не мога да ги взема айтемите. Дистрибутор. Мистер Крипа ми скочи, човек. Пак аз съм с такъв деца върти екрана. Майко, сега ще пука. Не, оправи се. Много си. Бах ти путката! Ще ебам. Майката ще еба грозна. Виж го, пак изпи другата и замина. Това не е друга, това е хак, бе, маняк. Друга. На Путкин ден. И сега ми фърли дебъвката, бе. Знаеш кога ще еба майката, каква дебъвка ще ми фърли, да е путил. Така е. Путил Маринкен. Още един. Мичал. Той е слаб. И той фръкна майка ти ще еба мръсна. Какви са тия тука, бе? Сега тук имаше някакъв свърчанека, е. Да, бе, аз така ме за тук. Ти обитаците. Ела, ти същи бас тук, майшина. Щастно гаден. На малко се тъпако. Булинг! Бой, умира. Ама аз с него! Той взе легендарката, майко! Аз си взел хлеб. Направо! Ама той ще пръсти.
Да, виждам. Аз не мога да сваля с бенз на хилти. Да, виждам. Това кое? Той е хакър, човек. То се личи как седи и се върти. Мен ми лаги супер много. Аре, би си майката, педерас нещастен. Лагна му. Майко, бех лагнал! И той на него му лагна. Знам, Виж, тръгна да бяга на мен педераса. тук ми фрейм дропва! Ма не дей фърля. Ти само дебъвки, защото аз ти казвам, тая поизъм ще я бута, там къде слънце огрее, бе. Умира! Ела тука, бе! Клей, тъпата поизъмка! Спитката му, човек. Каква е тази спитка, бе? Майка ти дееба, грозна дееба. Виж го какъв педерас, бе! А, паднах в някаква дупка. Иска да го пръснем вътре в дупката. Шо? Иска? Нека си иска. GG. Браво, пръснахме го в неговата дупка. Елата има в него такова. Кой ме бие? Нещо ме бие, нещо ме бие, нещо ме Отдолу бие. таби. Къде си, бе? Ей, Пучо Маринкен. Ама къде е? Аз не го виждам. Ей, там долу. Той не може, ти не може го бим, защото ние е enemy. Трябва да го направим. If enemy... Метни weakness skin, не знам. Enemy е вече. Аз не мога да го бия. Не дей би по мене, Пучо Маринкен, убил го. Аре сега да се махам, а? Ами не можем. Трябва да ни ендърпира. Нико, може да намериш на спална и фърлиш ендърпира. Чай, шок. Смисъл, остави го да би по тебе да се махнем, човек. Ако дойде. Ще напиша на кой на спална. Ето го, остави го да би по тебе. Ей, той мене удариш, ще го ебам в устата, ще го ебам, мръсна ще ебам. Ще те спукам, бе, момче. Само аз да влезна долу, аз ти казвам. Нема, знаеш, къде ти идва, бе? Копе. А, така, нека да би. Аз съм си взел меч. Ай, имам поизанка. Той ми чупи тъпя. Ай, метни. Абе, ти си един умник. Ай, сега ти ще измъкнеш, защото си олигофреняк, шо не? Покажи ни се само и ти трябва нещастнико. Не. Перас ще смукам. Аз искам да и тядете ми вътре, ще ги взема, аз не ме бе. Перо имам. Аз ти фърлях един стак. Ей сега, Пучо! Ко стана, бе? Ще ти еба путката, майнчина, ще еба путка, ледина. Ела тука, бе. Шаматка смотана. Идвай да мафи, идваш сайта ми, бе. Ладно, фак, аз сметам първо и тя ме е порта. Дистрибутора, айте ме. Дистрибутор. Ама ела тука долу. Не. Портни са? Махнах сайта ми, тако те бе. Приеми бързо. Те правят септ. Мога го чакаме тук да го файтиме. Аз ще цяло така, само и така. I'm in love with the coco. Всичко загуши. Не знам. Ама съм 85 лева, ако бях умрял, направо щях, не знам. Аз пока скачам на спална. 3 пъти само убих. Не бе, само сваляш пауъра, човек. Не на бърза, не пала. Хоме. Да пъхнем някой друг. Ай там тук е. Значи вече ще знам винаги да си нося ендърпировки в мене, защото се е бабо мамата. Аз съм гати нинджата, човек. Аз още ли снемам? Чай да взема някакви порошенки. You're in love with the coco. Coco. И сериозно изкачах заради това. Събаш. Ко? Ко стана? Това е батия бавката, човек. Що? Не скача един джемпува на спална. Добре, спалн. Аз се наскачам. На PvP имам предвид. Съсо има диамантин на PvP-то. А не, те са лидерки. Ма има един диамантен дед 5. И това е сигурно някакъв модератор или това дете е платил $300 за ранг. А не, да, $300. Значи най-големия ранг тук е $300 и той има флай, това е най-големия ранг. Ако сте бълъци, мога да платите. Да, ако сте бълъци, плащайте. И си плащате там вие ранковите.
Там долу са мистер Крипа Сисо. Той го няма в сървъра. Трябва да се бия сам. Също двама хакери. Ем такова. Аз в принцип мога да се бия, ама... Много ме лага. И двамата си само бият долу с хакери. Той в Five не е, ама май не е. Ама тук има и хакери, де са дали по $300 и пак са хакери. Да, то Dead Five не е, май. Той не е хакер, бе. Той се платен. Гъци. Той има такъв платен ранг, бе. Седи ми на малко. Ай, ще скочим, май. Ако стане нещо ендър пирока и... ще бегам. И тук всеки човек, който бите, ви дава по 100 лева. Ето, ще убивам ги 100 лева. $100. 100 лева забогатявам повече, приятели. Още 9 вота до Vault Party, даже ще ви покажа какво значи Vault Party. Аз вече съм на 20 минути. Няма проблем. I hate Magic Spoon. Why? Because he's... bitch. I hate Magic Spoon. Да, той е мазен хак, човек. Аз... И че са двама? Педерастите нещастни. Къв демидж ми изтряска тоя ранката, бе. Айде, умрях. Ако не си изам лега... Мамичката ти моля да еба сега? Моля да те еба. Да те еба в устата, а? Така, пъдни. Айде, умря ли, курва долна? Умря ли? Охо! Ма ти спря да флайкаш ли, бе, брат? Спря да флайкаш ли, бе? Мамичката ти. Да, бе. Защо пишеш като аз... като говорим, човек? Защото бях заглушен. За... Аз умрях. Майка ви да умре. Поне знам къде си майта ми, тя ще скочи, ще ги взема. Гледайте сега как са правят шано работи. Значи, за да сте шайнер в този сервер... Не, мистер Крип, остави ме! Остави ме, приятелю! Аз знам, че сме добри приятели. Просто... Майка ти да умре. Да, той затова пише, че I hate Magic Spoon. Ще го ибае педала. Аз не че май без дете айтем деца губих, ама все пак, айтем са. Окей. Аз съм без ръка. Убих един. I'm in love with cow. Двоя човек взех там няколко стака. Годна пак. Hold you. Убиха ма. Така, Vault Party, 7 вота. И сега през това време, докато чакаме Vault Party-то... имам Kit Underboss. Мога да спреш клипа, защото няма стане скоро. Protection 1 и Sharp 4 Fire 2. Това какво е? Underboss Kit ли? И якото. 6 вота. Добре, може да стане. Чай да не се помолим още така въпроси. Така. Сега ще покажеш хоумове, докато чакаме Vault Party. Хоум. Кой направи дупки в... Къде? Хоум фулка. Никой не е направил дупки. Има 2 дупки. Това тук Home 2 не знам какво е. Home ново. Уоу. Не, яка координати. Поках с координати, човек. Си много просто. Ама тук поне няма нищо. Къде има дупки? Ето тук да. What the fuck? Някъде ми има ли? Тук някой е взел сет. Това ти ли си? Не. Значи си се е взел сет. Ама дупка не съм правил. Може да е скочил отдолу по този педерас. Айде ми не се изчезна, да?
Не мисля. Като гледам няма, изчезна лайните ми. I'm in love with the coco. 5 волта, 5 волта, 5 волта. И след този... 4 волта. 4 волта, 4 волта, 4 волта. Но твърдо ще бъдеш често. Така, хора, искам сега тук накрая на... Който е стигнал до края на клипа и го гледа, искам да го питам нещо. Да си купя ли такова, не знам как се казва. Значи, май Елгадо се казва, не знам. Абе, такова, записвачка за PlayStation 4, да може да снимам клипове. Защото имам PlayStation 4, имам и GTA 5, имам... Не мога да минеш първата мисля. Абе, минах я вече, имам FIFA 15 и още там малко игрички имам. Имам Minecraft си купих. Много просто. И ако искате, ми кажете дали си купя Елегато и да снимам на него и да качвам на GTA 5. Това е, защото скачаш на често. И да качвам на GTA 5 и още такива забавнички игри. Вижте колко китове имам. Много яко, много яко, много яко. Така, сега, докато чакаме Vault партито, аз ще прегледам за малко интернета. Не, банса. Ако стана интернета, ще се засваря. Така. Мога ви покажа първото Ender Chest, ако ви е интересно. Значи, в Ender Chest купим 42 легендарки, Sharplet Fire 3 меч, такива, такова. Морски такива. 53 Creeper Egga, Sharp 3 Fire 1, брадва, Efficiency 5 сук тъча на Unbreaking 3, един стак горни епоки, Pro 4, така. И ето тук стигаме до върховния армор. Protection 7, Unbreaking 4. И 10 стака от цветя. След това тук Pro тройка, след това Велика кирка, F6 7, Unbreaking 5, Fortune 4. Така, тук бол. След това брадва. Sharpness. Да, Sharpness. Това не знам колко е. Да. 10. Майче 4. Да, Sharpness 4. Unbreaking 4. Fire Spec 4. Looting 4. И така. И това ме е Ender Chest. Кажете му си отвори се. Първа едно. И сега в първа едно да ви покажем коя. Така. Нещо. Така. О, ето го меча, върховният меч. Sharp 5, Unbreaking 10, Fire 3, Looting 3. Охо. И аз имам два такива май. Аз имам така кирка. Даже той е един по-хубав. Един е Sharpness 6, Unbreaking 10, Fire 4, Looting 4. Това е Mortal също, да, ама двата са различни, не знам за какво. Тук малко такива по 4 сетчета. Един е Mortal различен. Тук имаме Immortal бутушки, Immortal ганщи, Immortal chestplate, ако намеря Immortal каска, нямам. 8 скелетън спаунера, 15 зомби, 2 спайдера, 34 кейв спайдер и 8 бедрок. Say hi to YouTube, guys. Say hi to YouTube, guys. Ама... Един написаха Magic Spawn. YouTube channel. Hi. Не мога да... I hate Magic Spoon. I hate Magic Spoon. But I speak in Bulgarian, not in English. Аре, ти Vault Party няма ли, бой? Нърд, то даже не се пише така, ама. Не, как се пише?
И някакви old timers. Шо? Old timers. Шо old timers. Какви сте? Пупункис. Това педал ми иска такова. Смихт. Ама като смяли, няма ли е такова? Не, тук няма трус. Да. Еф, Али, Поп. Нека смяли. Ти тук със стария факшен плагин. Също да кажа, че сървъра може да играете на 1.7.2 и на 1... от 1.7.2 до 1.8.1 може да влезете тук. Също така... Не приемам. Трябва да си приемам акаунт. Съжалявам, приятел, но трябва да си приемам акаунт. Също така пишете, ако искате Magic Spawn да отвори сервер. Няма да лъжа. Да, пишете, ако искате да отворя сервер. Ще отворя. Кога? Някой ми се скайп. И да, приятели, чакаме Vote Party-то. И ще спрем клипа и когато започне ще се върнем. Окей, ще се върнем след около 30 минути, защото толкова време ще чакаме за 4 вота. Значи трябва да сложат дърво в печката. И сега след малко... Кой е това? Трябва да се почеша. Ария! Сега след малко ще се върнем, приятели. Само ще спрем клипа за малко, за да... за да... Какво се казва? Да дойде Vote Party-то. Дай сега ще напиша. Vote for... 3 вота! 3 вота! Ари, по-бързо спира този клип. For the video. Тан. Чакай малко, брат. Почнаха да вотват. Да. Ако той приятел вотва за първи път, знаеш, че може да вотва 4 пъти. Ти вотвам ли си днес? Да. Да, ама не. Я вотни, бе. Вотна съм, бе. Не си? Вотна съм, бе. Кога? Като сменях сървъра. Преди малко. Да. Абе, не... Този измамник тук ще го прибием. Значи, така, последният ми въпрос към вас е. Искате ли да отворим сервер? 2 вота. Искате ли да отворим сервер, който ще направим? Аз ще обред Shadowboy и Павлик всеки... Още един приятел. Shadowboy едва ли, защото не разбира от половини от них. Не мога да строи. Значи го изключваме. Той не може да строи, нито от плагини, разбира. Да, аз ще правя горе-долу по... Аз ще правя горе-долу плагини, те ще строят и така. Ще свършим сервер. Само трябва да ми кажете дали искате. Няма да лаги, първо ще го направим за 50 човека да се играе, защото едва ли ще събере 50 човека. Прехапах си иска. Един вод. Ама все пак, ако искате, отначало ви предупреждавам, че ще за 50 човека, да не се сърдете, ако се напълни случайно. Стане. Ама то едва ли ще се напълни, защото... Да. Зато ги тъпваш, ласно, няма ли або това. Не знам от колко време не съм правил толкова дълъг клип. Това е поне 40 минути вече. 33. Там някъде. Толкова дълъг клип не съм имал от горе-долу 1 година. Почва Vote Party. Ето, Vote Party will begin then някъс. Когато това изпише, сега ще видите награди, които ви дава. И това ще ви изкефи. Magic Spawn, ако не спра да говоря кътки, няма да има аудитория, която чува. Така, даде ми честплейт, меч, панталони, патуши, легендарка, още един меч. Мен не ми даде пари, ама. И това беше. Ето вижте. Това го давам в Vote Party. Понякога дава повече. И на първото ми Vote Party, когато бях в сервера, след клипа, когато правих първия клип, ми даде 200 000. Никой няма да го гледа този клип, да се знаеш. И ранкъпнах до дистрибутор. Do you want a blaze spawner? Fuck. Спира клипа. Така,
Да, и това беше от нас двамата, защото другия педерас сестра му го приби. Това беше от... Изтормози го. Умрях с 83 лева, майко. Преди малко се сетих, че имам 83 лева. И ГП. пак ще трябва да го дигам този левел цял ден, Цял ден. за да може да съединявам тези мрежи. Бе, няма да съединявам нищо, бе. И така. И хора, това беше от... От нас. Сет са да кажеш нещо. Сет са да кажеш нещо. Това беше от нас, хора, и... Кажеш довиждане. Чао. Довиждане искам да кажеш. Аз ще кажа чао. Не, аз искам довиждане. Не може. Ето тогава няма го спра. Довиждане. Един бол се продава за 40, толкова пари ще направим! Да, чао, приятели. Няма ви кажем как да правите пари, защото аз имам 1 милион... Падал съм под 1 милион 600. Сега след клипа почвам да фармя. Поне 5 милиона ще събера. Рамката не ще после да имаш някакво пари. И какво? Аз ще после събирам 20 милиона. Ще спираш ли този клип? И да, хора, това беше от нас. До следващия път, който сигурно ще след една седмица, защото много дълъг беше този клип. А сега докато го рендна, докато такам и да, хора, чао. Ти спрали го? Не. Чао от мене, кажи чао. Чао. Айде, до следващия път, приятели. Та-та-та.